в Ловеч от Найден Вълчев. Над Ловеч слиза тиха вечер и сини люлюци цъфтят, и уморено стихват вече горите, Осъм и градът. Небето нежно потъмнява, изгрява първата звезда и с нея сякаш се явява самият Левски над града. Пристигна той от път далечен, безкрайни друми извървял, върви насам, сега изсечен от вечен камък и метал. И люляците като хора, накацали по всеки склон, се свеждат тихо да му сторят от цяло българско поклон. А той върви, че път го чака, по комитети, по села, зад него стават черни в мрака стропланинските била. По стрехите от стари плочи се стича звездна светлина и Осъм сабята си точи под люлюкова тишина.